или три пъти. Поне на мен не идваме кой е толкова. Първо си правим прегледи на коли, които няма как да ни ги направим. Второ плащаме пътни данъци. И трето плащаме винетки на накрая, които ги увеличават. И сега, както са по непотвърдени слухови данни, се чува, че може би и още ще се увеличават тези винетки. Въпросът е ние да застанем като един стожер. Още в началото е да пресечем тези неща. Сега, относно мероприятието. Значи, организираме отцепва кръстовищата. Най-важното от всичкото, което искаме да стане, да се приберем живи. Много хора сме с коли, сме, просто трябва да се внимава. Изнасянето трябва да стане групово, без да се накъсва колона, без да се правят самостоятелни такива изяви. Стигаме до центъра, нареждаме се и блокираме кръстовището от полицията до централната част, където е хотел Казанлък. Появили се спекулации, най-вече в социалната мрежа, че това е политически протест. Напротив, искам да ви уверя. Всички имаме своите политически пристрастия, просто ние нямаме тук да го правим. Обединяваме тази идея.